се казвам Мария. Аз съм Жана. Днес ще ви разкажем за компостерната площадка за споделено компостиране в Габрово. Една чудесна пилотна инициатива, намираща се в един от най-хубавите квартали на нашия град. Фокусът на проекта е да решим проблема, който в много градски региони се случва с почвеното здраве и много подходящият начин да използваме биоразградимите отпадъци, да ги превърнем в компост, след което да внесем този компост в бедните почви и те да станат доста по-аерирани, доста по-богати на хранителни вещества, така че да подобрят цялостното състояние на почвата в града. В проекта основните участници са хората, които живеят в квартала, училището, което се намира тук съвсем близо до компостерната площадка и, разбира се, община Габрово. Ще започнем от слабите страни, защото обичаме повече силните. Слабите страни е най-вече свързано с това да изградим доверие в хората, че това нещо ще сработи и наистина те могат да ползват произведения компост в собствените си градини. И, разбира се, много важно и така предизвикателство е да се изгради този навик, че когато вкъщи подготвяш вечерята, белиш картофите и отделяш листата от марулите, този отпадък е прекрасна суровина за производството на компост. Трябва да я отделиш и да я донесеш тук в споделения компостер, нещо, което ще демонстрираме само след минути. А силните страни са, че това е много лесен начин да компостираме, да се върнем към естествения процес на природата. Знаем, че начинът, по който природата рециклира, е компостирането. Достъпно е, много лесно могат да се въвличат нови участници и най-хубавото е, че една площадка като тази не изисква голям ресурс и много лесно може да бъде мултиплицирана и на други места. Споделяме го с огромно сърце. Нека всичко, което сме направили тук в Габрово, да бъде един добър пример и всички, които биха желали да последват нашия опит, да го сторят. Ние сме готови да им дадем ноу-хауто, за да могат да го направят в своите градове.